Твой ден продължава с следната информация. Тази седмица двуметровата статуя на Хермес, открита в Хераклея Синтика, ще бъде преместена в музея в Петрич. Включваме сега по темата професор Людмил Вагалински. Здравейте, професоре! Здравейте! Къде ви откривам? На обекта на Хераклея Синтика, даже в момента съм близо до големия канал, където е статуята. Добре, кажете ми какво се случва в момента с преместването на статуята, защото доколкото разбираме има проблем, който не е от днес, а от 2017 година, частен е теренът и това е всъщност основата на проблема. Разкажете ни повече и всъщност какъв ще бъде хода на развитието. Ако говорим за преместването на статуята, трябва тази седмица да го направим и тя да бъде пренесена в музея историческия на Петрич. Чакаме допълнително специалисти, за да уточним детайли от преместването. Сега се подготвихме добре, но не бързаме, за да не сгрешим. То се отнася до частните парцели, те са няколко частни парцели, в които попада част от централния площад. В някои от тези частни парцели, както е този случай, има разкрити отдавна археологически структури, масивни антични градежи. И тъй като те са в частен имот, общината не може да провежда трайна консервация, проект да проведе. Те страдат, отиват си. Ние се опитваме аварийно, не че ни е работа, да ги укрепваме и по край проверка на големия канал и на околните стени правиме покрития, зидаме стени на суха зидария подпорни, забелязахме мрамор и слягане на почвата в канала, което беше необичайно и разчистики около този мрамор, всъщност попаднахме и разкрихме за радост цяла антична скулптура, ринка, много хубаво запазена, беше изненада за нас. За парцелите трябва да се реши този проблем. Община, държава, собственици. Очевидно е труден, липсва добронамереност. Има доста напрежение. Това се отразява върху археолозите, преди всичко върху колектива ни. Продължаваме да работим в тия условия, но този проблем поне от 2017 насам не е решен. И редно е това да бъде направено. Слушах едно ваше интервю в БНР по Националното радио, където всъщност разказвате, че нещата наистина са трудни. Това, което казвате сега в нашия ефир, има напрежение, не се вземат адекватни решения. Казвате, че липсва и добронамереност. От кого липсва добронамереност? След като проблемът е от 2017 година, защо все още не се решава? 2017, това са 7 години вече. Малко ви е риторичен въпроса. Изброих кои са заинтересованите страни. Това е държава преди всичко, с принципалът Министерство на културата, общината, като система си последователно, защото тя е авторизирана от Министерство на културата за стопанин на обекта. И от другата страна са собствениците. Те би трябвало да намерите сетна точка, но до сега това не се случва. Започвам информация. Ви трябва да говорите, да речем, с общината. Трябва се да намери решение, но вече много време трае този процес. Да, може би трябва да изпратим запитване и до Министерство на културата какво се случва в рамките на тези 7 години, защо не е намерено решение, при положение, че по всичко личи, че това е място и това е тема, която трябва да има своите действия. С оглед и последната находка, статуята на Хермес, нека да поговорим малко за нейната значимост. Разкажете отново, защо тази находка от такова голямо значение? Знам, че такава статуя има на много, много малко места изложена, но ще оставя на вас да разкажете. За да разберем значението и няколко факти и аз се впечатлих. В 2017 година създадохме журналисти, двама археолози, медийната платформа Археология Българик. Тя е абсолютно безплатно, го правиме.
думи, субтитри на английски, всяка информация за българската археология, включително за Хераклея Синтик. Имаме около 22 000 постоянни последователи, постове за цената обикновено между 30, рядко минават 100 000, но 30 000 човека. Сега тази статуя, тази се впечатли, преди два века, е достигнала до 830 000 човека. Тя успят малко България. Има такъв и от 2-3 дена медийният натиск интерес от страна New York Times, Forbes, Reuters, France Press, всички български и което е чудесно, търсят информация. И вчера си говорих с журналист от New York Times, един час, няма спиране. И аз се впечатлявам. Това само по себе си означава колко са впечатлени хората от находката. И това е добра реклама за българската археология, за туризма, културния туризъм, който толкова предава в България. Обекта от 2007 година, като тук беше една гола поляна, и аз се за това кратко време, въпреки много трудно от обективен характер, сме стигнали до тук с хубав проект, инфраструктура и идват хора, аз съм, друг път съм казал, след 2015, особено 17-18, бяха ми фаворити от фариорски топ-топит, трети път идваха, от 21 година едно семейство руси мотели от Жега и питам откъде. Връзката ни прекъсна с професор Вагалински. Колеги, моля да опитате да си завършим разговора, да го пренаберете отново, дали е възможно. Имаме ли възможност? Към момента не можем да се свържем обратно с професор Вагалински. Още малко да изчакаме. Най-вероятно да. Най-вероятно някой го набира по телефона и връзката прекъсна, въпреки че и интернетът може би не е много добър там, където е той на самия терен. Поздравления обаче за професор Вагалински, поздравления и за целият екип, който работи там на място. Има смисъл от тази работа. Въпросът е къде са действията и помощта, подкрепата от страна на държавата, за да се случват нещата както трябва. Пак повтарям, проблемът с тази площадка, с тези разкопки е от 2017 година, частен е теренът и това е голям проблем. Професор Вагалински, аз тръгнах да благодаря на вас и на вашия екип за резултатите, които виждаме в момента и които всъщност нашата държава има на практика като културно наследство, защото можем да го наречем абсолютно културно наследство. Другият въпрос е какво прави държавата по темата. Финално изречение, какво бихте казали? Защото ние ще продължим да следим развоя на тази сага. Разбира се, очакваме и статуята Хермес да бъде преместена в музея в Петрич. Ами ще ми се държавата да има малко по-ясна позиция. Не, интернета или отново някой го набира по телефона, така че приключваме разговора с професор Вагалински. Ще го очаквам тук в студиото. Със сигурност ще има още дълго време за какво да си говорим по темата.